Привет, аз съм Лада Василевска и приятели от Асоциация Анимус се свързаха с нас, за да направим една интересна провокация по тема, с която ние от Господар на ефира се занимаваме от години, а именно всевъзможни и често пъти безнаказани измамни оферти за работа в чужбина. Гледайте! За трета поредна година провеждаме кампания за превенция на трудовата експлоатация на българи в чужбина и за нас беше важно този път малко по-провокативно и по-силно да привлечем вниманието на хората, които всъщност търсят работа в чужбина, особено в този сезон. Създадохме една обява за работа, която имитира истинска обява. За нас е важно да разберем колко хора биха потърсили работа чрез тази обява, защото в работа си през последните години установихме, че много хора наистина, когато са в ситуация притиснати, без работа и с финансови проблеми, търсят възможности за работа в чужбина и пускат важни знаци за това кога една обява е подвеждаща и може да доведе до тяхната експлоатация извън България. Често и ние от Господар на ефира сме правили репортажи, свързани с фалшиви обяви за работа в чужбина. Какво трябва да знаят хората, които търсят работа в чужбина? Първо, трябва да се доверяват на лицензирани посредници за работа и категорично не ги съветвам да се подават или дори да обръщат внимание на обяви, които са разлепени на най-странни възможни места и трябва да се късат така лищата. Тук в самата обява има много знаци, които биха могли хората да им обърнат внимание. Къде са уловките в тази обява? Първата основна уловка е, че датска риболовна компания търси хора за събиране на зелен хайвер. Знаеме, че има една българска приказка, свързана с зеления хайвер. Нали, няма такова нещо като зелен хайвер. Не се изискват никакви специални умения и чужд език. Винаги един работодател търси хора, които умеят нещо. А когато става въпрос за работа в чужбина, нормално е човек да знае някакъв език. Заплата от 130 евро на ден е една доста така сериозна сума за неквалифициран труд. Сроковете са също малки, има такса за пътуването. Така че всеки, който пусне имейл с запитване за тази обява, ще получи от нас подробен имейл за какво да следи, какви са уловките в тази обява и как да се предпазва и за какво да внимава за в бъдеще. За нас е много важно хората да бъдат по-бдителни, по-мнителни и да не се подават на лесното. Асоциация Анимус има кризисен център, в която подкрепя жертви на трафик, включително и мъже, които са експлоатирани трудово. Много често се връщат в тежко физическо състояние, с здравословни проблеми, поради това, че са били принуждавани да работят в нечовешки условия. Колко такива обяви са разлепени из София? На ключови места в София сме разлепили над 500 обяви. Нека видим колко души ще проявят интерес към въпросната оферта за събиране на зелен хайвер в Дания. Това е сега от нас, за Господар на ефира, Влади Василев. Мария, като видиш някъде тези обяви, например, да ми скъсиш едно лище, телефонче там. Само ако пратиш твоите приятелки, трите уния там, на работа в Дания, да събират зелен хайвер. А, не! В петък ще разберем как гради кампанията на Асоциация Анимус и колко кандидат горбечи са се хванали на въдиците.